Затова казват, той или тя прилича на майка си, прилича на баща си. А приличаме на тях, защото ние сме се окачествили с тях. Приели сме техните качества, приели сме тяхното поведение чрез нашето наблюдение. Дори да приличваме на тях визуално, не защото нашите гени ни предават, а защото ние се свързваме с тях. Ето как хората могат да се променят външно по всяко едно време. Гените са просто една основа, в която ние можем да работим. Те не са крайният резултат. Значи можем да приличаме на всеки, но нашата цел е да приличаме на себе си. Защото Вселената не работи с копипейст. Само в нашия живот има копипейст. Ето това е причината да харесваме себе си и да обичаме себе си и да приемем нашите недостатъци за предимства. Много хора изпитват комплекси по най-различни причини, свързани най-вече с външния си вид или с начина си на мислене. Но именно начинът на мислене ги прави, създава тия комплекси. И човек трябва да приеме, че неговите недостатъци също са негови предимства и да заобича себе си какъвто е, защото той е уникален и такъв като него никога няма да има повече. Всеки се ражда, прилича на себе си, може една единствена точка в него да е различна от някой негов двойник, защото има хора, които много си приличат, но те са толкова различни, точно толкова колкото си приличат. И ние ако приемем, че сме дошли на тази планета и сме уникални в не само външния си вид, а в нещата, които ние умеем да правим, които ние желаем да направим, нещата, които чувстваме, изразяваме себе си към света. Ако приемем, че ние сме наистина уникални, тогава няма как да не се заобичаме. И трябва да е така. Защото цялата природа го знае. Инстинктивно го знае. А ние търсим да приличаме на някой друг. Защото харесваме това, което е той. Да, това е хубаво. Но нека този човек просто да ни даде вдъхновението, да ни даде стимул, да ни даде енергията и ние да постигнем това, което дълбоко желаем. Как да постигаме важни за нас отговори, как да стигаме до важни за нас отговори последствие медитацията. Медитацията може да ни даде отговори на всички въпроси, защото отговорът съществува преди да се появи въпросът. Няма как да е по друг начин. Как са създадени късословиците? Първо човека, който ги пише, знае отговорите, след това пише въпросите, нали? Така е с всичко. Така че ние си създаваме въпросите, за да намерим отговорът. Задаваме си въпроса кой съм аз, защото ние знаеме, че там има нещо, което трябва да разберем. Това е най-свещеният въпрос, казахме вчера. Кой съм аз? Разбирането за това кой съм аз те освобождава от всичко. На практика съзнанието се и доминира. Но това е един постепенен процес, защото ти няма как да разбереш кой съм аз изведнъж. Ти трябва да постепенно да го правиш. Разбираш кой съм аз постепенно. И първо идва малко съзнаване, след това още по-обширно съзнаване. И това осъзнаване се дължи на свръзката с духа. Всъщност, на теория, може би всеки може да стигне до отговора, че това е духът, който работи в него.
Нашата душа е просто едно пространство, в което духът работи. На практика нас няма. Ако казахме, ако огледалото на ума изчезне, аз всъщност ще изчезне, но ние няма да изчезнем и ще остане духът да работи. Във всяко живо същество работи духът. Духът, това е интелектът, разумът, който се е разтворил от съзнанието, откъдето произлиза живота. Нашата интелигентност е благодарение на духът. Духът е това, което обитава Вселената. Може би има различни форми на това, защото според измерението, да речем в нашето измерение, има разум, който се свързва с другите форми и им дава живот. В нашата галактика има дух, който работи по този начин. Но то е висшето съзнание, до което ние можем да се докоснем, до което можем да стигнем. Това е нашият Бог. Да разберем, че ние съществуваме благодарение на тази енергия. Това става, когато навлезеш в дълбоките нива на медитация и спреш да се отъждествяваш със себе си, а тогава разбираш, че ти и формата, която долавяш с някакъв орган на осезание, било то дори и тишината, разбираш, че вие сте свързани и това е твоята истинска същност. Но се върнем на въпроса, как можем да разберем отговор на някакъв въпрос, който сме си задали. Т.е. ние търсим някакво разрешение. Търсейки разрешението, ние си задаваме въпрос, за да го намерим, защото не можем да стигнем директно до него. Ние ако можем да стигнем директно до него, тогава няма да има нужда да го търсим. То вече е при нас. И то винаги е при нас, но ние не го виждаме. Така че задаваме въпрос. Въпросът е просто инструмент. Но ако се зададем въпрос, ние го правим постоянно в нормално състояние на съзнанието, докато разсъждаваме, ние не можем да стигнем до отговора, защото там се въртим в един магиосен кръг от мисли, които стоят на повърхността и те не могат да ни отведат до задоволителен за нас отговор. Тоест дълбочината ще се остане скрита. Затова ние навлизаме в по-дълбоките нива на съзнанието, за да намерим този отговор. Как го правим? Просто задаваме намерение. По намерението ще разберем дали този отговор ще бъде чист. Ако нашето намерение е чисто, тогава отговорът ще дойде при нас. Така че всеки от нас, може би, има нещо, което иска да разбере за себе си, нещо свързано с неговия живот. Така че може да направим сега това упражнение. Ако вие в момента се сещате за нещо, което искате да достигнете до него, искате да го разберете и по този начин да си помогнете животът ви да стане малко по-осъзнат чрез този отговор, какъвто и да е той, просто трябва да насочите намерението. Намерението ще бъде като импулс, изпратен към подсъзнанието и то ще ви върне. Отговорът може да не е директно, т.е. може да не е информация, може да бъде просто усещане. Чисто усещане. Може и това да се случи, но ако намерението е било истинско, не е било и е било изчистено от някаква кодис, от различни неща, които ние искаме да се доставим отстрани, да допълнят така, да засилят това нещо, което търсим, тогава ние ще се объркаме. Но ако не дойде
най-сигурното е, когато дойде като усещане, просто като прозрение. Може би след това ще дойде мисловната сентенция, ще можем да го обработим като информация, но важното е да го получим като усещане. Ако дойде като информация, като мисъл, тогава е възможно това да е просто манипулация на нашия ум и някаква спекула. Другият вариант е, ако не дойде веднага, нито под формата на усещане, нито като някаква директна мисловна сентенция, добре структурирана, тогава може да дойде в следващ момент, в нормално състояние, в нещо, което се е подредило по някакъв специфичен начин за нас и ние осъзнаваме това нещо. Например, били сте вкъщи, нещо спонтанно се е случило, трябва да излезете, отишли сте да помогнете на някой приятел и там разбирате, в тази ситуация разбирате това, то ви идва, това, което сте търсили. Или отивате в библиотеката, отваряте някаква книга и там прочитате нещо, което ви дава това прозрение. Тоест отговорът идва или директно, или индиректно. Или веднага по време на медитация, или след това в нормална житейска ситуация. Но важното е дали имате вярата за това. Ако нямате вярата, ако сте затворени в капана, че и сте се отказали от това нещо, че не можете да намерите разрешение на някаква ситуация, че тя се остава такава, каквато е, но вие все пак не успявате да я приемете. Имайки вярата, вие ще стигнете до вашия отговор.